Здравейте, тъй като много хора ми писаха и ме питаха как гелът от алоe вера за пиене прочиства нашия организъм, реших да направя това видео. Но първо да кажа, че гелът от алоe вера за пиене, който аз ползвам с колаген, е на немската компания Евар. Значи той си има сертификат за качество. Изследване от независимия институт Фрезениус. Напълно естествена и натурална хранителна добавка е това. Не е лекарство, а хранителна добавка. Геловете на тази компания подпомагат метаболизма, забързват го, пречистват организма на клетъчно ниво и сега ще ви покажа как. За тази цел са ни нужни 2 чаши с вода. И това нагледно ще бъдат нашите клетки в организма. Слагаме ги в едната чаша. А това са всички вредни вещества, които ние вкарваме в организма си. Под формата на тютюнопушене, аз също пуша, вредни храни, токсини. Знаете, на пазара храните ни повечето са внос, не са български. Пълни са с консерванти и по този начин ние замърсяваме организма си. Ето, това се случва с нашите клетки в нашия организъм. Гелът маха токсините в нашия организъм, шлаките, натрупванията. И ето. Това се получава с нашия организъм. Слагаме тук. И сега ще видите как действа нашият гел. Как почиства организма ни. Ето, добавяме тук. Добавяме и тук. Виждате колко малко сме добавили. Бъркаме. Виждате, водата се изчисти. Ето и тук виждате как започва да действа. Ето. Ето. Виждате, беше черно. Но с употребата на гела за пиене, който аз вече 3-ти месец пия, се получава това. Пречистваме организма. Гелът, който пия аз е с колаген. Той е за кости, стави и за кожа. Аз го пия, защото съм с дископатия, боли ме кръста, коленете също, който го болят коленете. И му е трудно да се движи, изпитва болка при всяко движение. Може да си поръча този гел. Много помага. 3-ти месец го пия и наистина помага. Гарантирам ви. Ето. Напълно изчистване.